Здравейте хора, съм Нитко Велики БГ и качих на YouTube, като ние сме в един сървайвър. Ето, имаме това не е истински, това са елитри. Ще ви демонстрирам. Качваме си, например, много толкова. Дано да станете, много да станете, но да намерим. Вижте, трябва да натиснем това да излетим. Имаме елитри. Открихме End портала. Аз го открих. Но не взех. Мисля, че не взех от там. Бяха ми важни елитрите. Бум! Имаме елитра. Елитрата са крилата на Майнкрафт. Не съм се развил много често. Чакайте. Мисля, че гледаме бронята с лазолит. Чакайте нещо да видим. Може да направим Envil, мисля, че. Envil. Тук сме и тук нещо правих. Сега в целта в този епизод някой запълва дупка. Тук сега ще направим тунел, за да потърсим малко айрон. Сега ще ви кажа какво предстои. Утре ще има клип една година моят канал. Оп, ето го, чуерам. Чакай да си захватим това какво. Утре смятам да направя всички, които имам на телефона. Още е майко, колко късмет. Тук този дерева. Ой. Кажи хай на YouTube. Ето чакай да. Точно айрон ни трябваше. Имаме елитра, вижте елитри.
кафната. Гледай, бе, няма да такива, бе. Ела бе, мама, гига. Не, аз тук, това по принцип това ще бъде след време също не. Не се обединихме и това е моята къща, която сам я построих. И байка. Аха, хейтър. Ето. Извинете, че се забавих, просто имаше да се оправям с хейтъра. Опа, Енвил. Бум. Где го бе? Yes. Бум. Чакайте. Нашло едно. Крал си ми е литрата. Крал си ми е литрата. Понеже ще си замътя се литрата. Литрата. Да изкрия. Изкрия литрата тук. Изкрия литрата. Апа, май видео къде ги разкрие. Бой. Ти на мене бе. Оу, как крава и лиглата. Бой. И сега смятам да е последния клип за 2016. И утре ще има клип за 1 година в моят канал. Това, чао и благодаря за подкрепата за тези абонати. За това, чао.